За това са чудесата, за да стават от време на време и да ни карат да живееме. Иначе за какво ни е този живот? Да обикаляме през панелите, да газим дупките, да ни лъжат политиците, да сменяме един и друг боклуци на власт. За какво ни е да живеем в тази държава, ако поне не останем хора? Добри хора, които от време на време да изпитват радост. Очевидно, ние сме осъдени поне футболна радост да изпитваме, ако не друга. Затова толкова много ни харесва тази приказка. Тази приказка никога не свършва. Затова футбол е голям. Затова обичаме и Левски. Само Левски може да ни прати от ада в рая за няколко години и обратно. Сега сме в рая и сме много щастливи. Нека изпитаме щастието до край. Нека пием с пълни шепи. Крайно рядко ни се случва да бъдем щастливи в България. Няма такива лица. На млад, до него възрастен човек, на човек от града, на човек от село, на момиче, на момче, на тинейджър, на чичо му, на леля му. Всичко това, едно море от хора, събрани само от едно, от обичта си към футбола, от обичта си към Левски. В чужбина, заедно, мокри до кости, сядат банкера и безработния. Те са заедно в един и същи автобус, така ги е събрала съдбата. Само обичта към любимия отбор ги е накарала да бъдат заедно и те са заедно и се подкрепят. Къде другаде можем да бъдем така заедно? Никъде, за съжаление.